Здравейте, аз съм CrazyBugs от новия колан Basic Lion G и сега аз ще направя един giveaway на Dota 2. Не ми трябва, за това правя, иначе в другия профил имам там 400 доти и за това го правя. Значи записването става по най-лесния начин. Ето тук, в коментарите, моя канал. Тук се едно за... това е за Grandarcraft сервера. Има две кандидатури, пишете ей така да запишете. И аз така избирам. От този сайт ще се теглят хората. Теглянето става на 2 април. Днес или утре, не знам. Не знам кога ще е теглянето. Затова посещавайте профила, абонирайте се. И така, за сега, чао!